Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Димитър Нелев се интересува как са свързани настройките на волана с болида. Значи, по-скоро волана е свързан с всички елементи, които са под контрола на пилота през съвсем, как да кажа, една група от проводници, които управляват всеки един от въпросните компоненти, чийто режим на работа пилота променя. Самия волан няма какво да бъде настроен. Нали? Той е настроен по-скоро като позиция, като начин на работа. И пилота управлява през превключвателите, които са разположени върху него, управлява въпросните компоненти. Примерно баланса на спирачките или режима на двигателя. Всичко това става с тези превключватели, които по чисто електрически път предават сигнал, предават команда към въпросното устройство, което пилота иска, както примерно и радиокомуникацията, включване, изключване. Съвсем така, не бих казал, че има някаква, може би се търси някаква fly-by-wire връзка. Не, няма, всичко е физически осъществимо. Волана влиза с едни шлици в така кормилната колона. Има много кабели, много връзки, които трябва да бъдат в изрядно състояние. Някой път се случва, виждате, пилотите да сменят волана, защото нали, някъде нещо се получава. Не съвсем добър контакт, но това е като обща информация за това как са свързани. Няма някакво специално, различно от така познатите в техниката решения. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.